Здравей! Здравей отново! Радвам се, че отново сме заедно, за да има един прекрасен разказ за още едно прекрасно камъче, още едно уникално камъче. Този път рожденото камъче на родените на 25 ноември. Така наречения Gaspeit, наречен по традиция, една от традициите за именуване на камъчета е да се именуват на това, където са намерени или свързано място с това, където са намерени. И става дума за един полуостров в Канада, защото едно от местата, където е намерено, а те са две места, е именно някъде там в Канада, другото е в Австралия. Безкрайно интересно камъче и безкрайно рядко камъче, защото отгоре на всичко вече неговите находища, както вече стана ясно, на две места, официално се казва, че са изчерпани. Иначе става дума за един карбонатен минерал, но както вече стана ясно, вече е изчерпан, което означава, че цената му ще е сериозна. Към него ще има огромен интерес от всякакви колекционери на такива кристали, минерали, редки камъчета. Още повече, че се казва, че това е един вид зеления тюркуаз. Много интересно. Друго име има това камъче, защото се казва, че Gaspeitът е камъкът на проявлението. Това, което ние случваме в този свят, именно това рядко камъче е нещото, което е един безкрайен помощник в тази насока. Естествено, не само Gaspeitът е камъче, което е с рядкости, с изчерпани находища, но случаят става дума за него. И когато става дума за това камъче, рядко, много интересно, то има безкрайно сила да резонира там, където е сърдечната чакра. Когато става дума за този енергиен център, тук имаме една прекрасна енергия, която подпомага прошката, помага ни да изчистваме, помага ни да създадем синхрон, помага на нас и за нас да създадем тези неща първо за себе си, за да може след това да ги споделяме с всички останали. Защото моето мнение е, че колкото по-здрави, успешни и съзидателни сме ние, толкова повече ние това можем да го дадем на всички, които са около нас. Затова трябва да е главна цел ние да сме достатъчно здрави, успешни и добри, за да можем да бъдем достатъчно полезни за всички останали, които са около нас. Прекрасен помощник, за да използваш неговата енергия в посока на това да се търси възможност да използваш тези дарове, които ние имаме, наречени съвпадение и синхронност. Отварям тази посока, защото това е една много важна линия, в която този помощник може да бъде полезен. Освен това, да изчистваме себе си максимално бързо, за да бъдем максимално здрави. Разбира се, много важно, че за да може един помощник, в случая това камъче или някое друго, да ти бъде много полезен, ти трябва да го използваш. То трябва да е с теб. Колкото по-дълго, толкова по-добре. За да може неговата вибрация, неговите резонанси, когато са в твоето енергийно поле, да могат да ти дават този ефект, който ти търсиш върху твоето енергийно поле. Защото когато използваш този помощник, ти ще имаш чувството за спокойствие, за приемане, както вече стана дума от тебе, защото той е много ефективен помощник, когато става дума да се търси, да се приеме помощ в някаква тежка или натоварена ситуация, когато си изложен на риск и да ходиш в посока на това да се лекуваш и да се освобождаваш от някакви привързаности, от някакви неосъзнати такива рани, да ги наречем. И това нещо може да се случва и чрез медитация, и чрез молитва, или чрез едно духовно пътешествие, което ти можеш да инициираш и да следваш и да правиш. Защото имаш един помощник, който буквално, физически, може да ти отвори очите, да осъзнаеш къде се намираш, да осъзнаеш своята смелост, да я приемеш
да бъдеш смел в това приемане и без да трепваш дори да почваш да я използваш и да случваш нещата за себе си така както трябва. Не на последно място обаче, тук има един помощник, който отново напомня за това колко е важно да приемаме нещата такива каквито са. Да приемаме нас такива каквито сме, да приемаме природата такава каквато е, да приемаме обкръжаващата ни ситуация такава каквато е, било то с интериор, било то с хора или някакви други неща и да не го осъждаме, защото то си е то. Така както не би ни харесало някой да осъжда нас. Прекрасен помощник, който да имаш, когато се наложи да се отстраняват всякакви трепвания, всякакви страхове и да чистиш от себе си всякакви такива неща. Когато става дума за страховете, разбира се, там нещата са много ясни, прости. Има, дори може да се каже, един списък с основните, които са. И става ясно, че когато ти съзнателно и отговорно живееш в този момент, в който си, нито един от тези страхове не може да съществува, когато ти живееш в този миг, в който си. Толкова е просто и толкова е силно и толкова е настръхващо, когато осъзнаеш, че когато решиш да осъзнаеш. Защото много хора го осъзнават, обаче се правят на ощипани. Когато решиш и започнеш да ги правиш нещата, те са много прости. Безкрайно ценен помощник, за да можеш да приемеш своята реалност без страховете. Отличен помощник, за да можеш да приемеш своята природа, да приемеш себе си, без да се по някакъв начин обсъждаш. Просто такъв какъвто си. Прекрасен, много силен инструмент, когато става дума за този енергиен център, наречен сърдечна чакра. И когато става дума за този център, става дума за това да се изчистват и да се освобождават всякакви наранени чувства, всякакви наранени емоции, всякакви болезнени емоции и чувства. Във всичко, което имаш нужда от подкрепа и от помощ, за да простиш. Това е една от ключовите думи, да простиш, но да простиш първо на себе си. В един от тези разкази ставаше дума за това как се случват нещата по енергийния път, според мен. А именно да простиш на себе си, да простиш на другите, да търсиш прошка от тези всичките хора и от себе си, да благодариш на себе си, да благодариш на всички останали за това, че са били в твоя живот и може би са ти помогнали, може би са ти научили на някакъв урок, може би да не е било особено приятно, но този урок е бил ценен и той задължително, този урок по някое време ще ти е полезен за нещо в твоя живот. Това е гарантирано, поне от гледна точка на моя житейски опит. Така че нещата да могат да се случват. Прекрасен помощник, ако ти решиш да се довериш на него и да следваш тези знаци, тези улики, които духа, божественото и твоите духовни водители, твоите ангели, хранители и твоето висше аз ти изпращат, за да можеш да следваш този план, който е за действие в живота ти. За да може това невежество, което ти имаш на различни нива в твоя живот, да се намалява. Да ставаш все по-грамотен на различни нива, и емоционално, и интелектуално и на всякакви други нива. И не на последно място да си наясно какво се случва в най-ежедневните ти връзки с всичките партньорства, които имаш от първо лице, от първа ръка в твоето ежедневие, в твоя живот. Какво се случва там? Какво се случва с твоя партньор? Какво се случва с твоите връзки и твоите взаимоотношения? Прекрасен помощник, за да врътнеш копчето и да изключиш всякакви илюзии. Да бъдеш в реалността, да се съсредоточиш върху тази реалност, да можеш да я отчиташ, да осъзнаваш, да я приемаш и оттам нататък нещата ти се случват по правилния начин. И когато си в реалността, ти много по-бързичко ще можеш да създаваш реалистични и добри планове за действие, които естествено, когато следваш, да можеш да
получаваш тези промени, които искаш да промениш, които искаш да получиш. И малко по малко ти почваш да осъзнаваш нещата, които са около тебе. Все повече и повече започваш да виждаш тези неща, въпреки че те досега са били пред тебе, те не са били скрити, но ти все повече и повече почваш да ги виждаш. И ситуации, и неща, които очевидно ти доскоро си пренебрегвал по някакви причини. И по този начин да се случват нещата. И именно благодарение на тази огромна, постоянна и могъща земна енергия, която това зелено камъче чрез сърдечната енергийна чакра ти доставя на твое разположение. Разтоварване от всякакви дреболии, които са пълнеш, независимо на физическо или на емоционално ниво, за да можеш да ходиш в посока да си по-здрав. Когато става дума да си по-здрав, това много често е свързано с физическото състояние и с състоянието на твоето тяло като физическо тегло. И ако физическото тегло на твоето тяло не е в здравословни параметри, ето тук имаш един помощник, който отново да ти помага да вървиш в посока това нещо да се промени и това тегло да стане по-здравословно. Един прекрасен помощник, когато имаш нужда от подкрепа в посока на това, много често се случва да се налага да пътуваме някъде или да сменяме работа или жилище или нещо от този род. Ето тук има един прекрасен помощник, който може да ти бъде в подкрепа и в съдействие, ако трябва по някаква причина, примерно живееш под наем в някаква къща и ето са тук до една седмица много успешно трябва да се преместиш от тази къща. Или, примерно, трябва много успешно да заминеш някъде в провинцията, далеч от своето семейство. Или нещо от този характер, нещо спешно, се налага да се случи, да заминеш на някъде. Ето тук имаш един прекрасен партньор, помощник, асистент, който да ти съдейства този преход и този период да се случи по възможно най-лесния начин и да продължиш да поддържаш тези връзки, контакти, които си имал до този момент, без те да се накърняват, отслабват или нарушават. Може би едно от най-важните свойства, които този помощник има да ти услужи, е, че с неговото съдействие ти ще можеш много точно да различиш какво ти е нужно в посока на твоето духовно развитие. Какво е нужно там? Много лесничко да го различиш, да го разграничиш, да го установиш и респективно да ходиш в посока да си го набавиш, за да може нещата да ти се случат по-лесно. За да можеш да живееш този живот, който желаеш да живееш, да си го позволиш да го живееш и всичко, което не е нужно, да му позволиш да хване да си ходи по-живо, по-здраво и да не те товари повече. Освен всичко друго, стана ясно колко могъща вибрация, енергия има този помощник в сърдечната чакра. Това, което обаче е много интересно тук е, че той е много силен като вибрация, като резонанс и в кореновата чакра, и в тази, която е отдолу под нея, освен в сърдечната. Освен всичко друго, той подпомага и слънчевия сплит. И тук става ясно, че имам един много поддържащ, много стабилен и много полезен помощник от гледна точка на физическо здраве, респективно здрав дух, здраво тяло, именно поддържайки нашата енергийна и духовна част в добро здраве. Естествено идва любимия момент, в който а сега какво да прибавим това камъче като партньор към него, че да може нещата да случат още по-добре и още по-хубаво. Можем да прибавим много неща. Много различни неща. Естествено това, което се случва тук е, че ние можем да ходим в посока да прибавяме едни фелчпат групата камъчета и минерали, като лунен камък,
лабрадорит и амазонит. Това са едни камъчета, които много добре могат да си партнират с този. Може да се ходи в посока да се търси още енергия, която да засилва тази вибрация, която е в посока на сърдечната чакра, примерно един диоптаз или един кунцит. Естествено, може да се ходи в посока да се засилват неговите вибрации в центъра, наречен слънчев сплит, като там се прибави един апатит, примерно. Може да се търсят много неща. Това, което обаче е важно да се каже в комбинациите с този гаспеит или гаспейт, както и да го наречем, да се произнася, е според мен, че трябва да търсиш в посока на комбиниране на това камъче с всичките камъчета, които са от групата на содалит. Желателно е според мен да се ходи в посока да се комбинира с тюркуаз. Много е полезно да се комбинира с сугилит и е много полезно да се комбинира с зелен кианит. Когато става дума за зелено камъче, естествено може да се прибави и малахит. Факт е, че има няколко камъчета, които е редно да се използват с особено внимание. Едно от тях е малахит, но приемаме, че си достатъчно зрял на духовно развитие, за да допускаш правилните мисли и емоции в своята енергийна система, така че тези помощници да бъдат в максимална степен полезни на теб. Отново един разказ за едно прекрасно и уникално камъче, което може да допринася за твоя духовен път. Сега отново честит рожден ден на моите приятели, родени на 25 ноември с тяхното рожденно камъче Gaspeite или Gaspeite. На здраве и до нови срещи!